Това е един трафопост, който беше увеличен успешно от 400 кВт на 900. Историята е следната. Предприятието искаше да увеличи мощността на 800 кВт. За съжаление обаче становището на ЕРП беше такова, че сумите, които трябваше да се инвестират, бяха абсурдни. Трябваше да се смена 20 кВт трасе, трябваше килия да се оборудва нова и така нататък, и цялата инвестиция беше много голяма. Нещо повече, всичко това трябваше естествено да бъде дарено на ЕРП по-късно. И хората избраха най-логичното решение. Към този трафопост имаше една неизползвана пристройка. Е тази, която беше просто изоставена. Всичко това беше, така да се каже, доста обрулено от времето. Но това, което ние направихме, първо, че санирахме целия трафопост и след това добавихме ето този инвертор, който е 500 кВт с батерия. Всичко това е в това помещение, което е, може би, няма и 10 квадрата. Ето, сега ще ви покажа и батериите, които са вътре. Това представлява, ето, това са 1 мегаватт час батерии, управление. Кабелите отиват и се връщат към инвертора, след което всичко заминава към това кру, което даже сме запазили оригиналното кру от комунизма. Long story short, този трафопост беше успешно увеличен от 400 кВт на 900 кВт за сума, която е сходна или по-ниска от становището, което беше обявено, и цялото това нещо остава собственост на предприятието. Нещо повече. Това предприятие в момента може да си позволи да си купува евтина енергия през нощта, да я ползва през деня, защото тези машини те работят пиково на някакви там минути или най-много час. През останалото време енергията може да се купува на малки изгодни тарифи и което излиза всъщност много по-евтино да се закупува енергията. Нещо повече, това предприятие в момента може да си сложи солари и да запазва соларната енергия вътре в тези батерии и да си оперира машините. Такива решения правим в NetSolar.